Здравейте, в този клип ще ви покажем как да преглеждате и сваляте записи от вашия видеорекордер. За тази цел първо отваряме локалните настройки за браузъра. Избираме къде да ни се свалят клиповете, които изберем да запазим на нашия компютър. Избираме папката, с която ще работи. Избираме формата, в който ще се свалят клиповете и запазваме направените от нас настройки. За да свалим запис, избираме меню Playback или възпроизвеждане. В възпроизвеждане имаме опциите да преглеждаме записи при детекция на движение, постоянни записи. Съответно, в случая са ни визуализирани 6 броя камери, 6 броя канала по-точно, от които можем да преглеждаме запис. Например, избираме канал, избираме типа на запис, Detect, в случая детекция на движение. Можем да изберем период на търсене на записа, ден, месец, година. Начало на периода като час, ден, месец, година, край на периода. След като въведем желаните от нас параметри, избираме Search и в целия този период, който сме задали в случая ни от 1 час, и се визуализират клиповете, направени при засичане на движение. С 2 пъти кликане клипа се стартира. Можем желание от нас клип, като го маркираме и изберем бутона Download, да го свалим на нашия компютър в папката, която сме указали. Маркираме си клип 1, 2, 3 или повече, колкото желаем. Избираме бутона Download и виждате статус бара, който се изпълва до 100%, което обозначава, че клипа, избраните от нас клип или клипове са свалени. Освен по име на файл, клиповете могат да бъдат търсени, съответно и сваляни по време. Тоест, както в случая имахме за 1 час n на брой клипове, така можем за периода, който сме задали, да генерираме и един клип. Съответно, необходимо е отметката да се избере да бъде by time. Избираме канал, параметрите си не остават същите, просто избираме да бъде по време, т.е. целият този период ще бъде на един клип. И съответно, виждате, клипа може да бъде възпроизведен, свален, както и по другия начин на търсене.